В Добричка област, край село Писарево, Ръпул представи впечатляващи опитни полета със сортове пшеница. Там бяха заложени 7 сорта хлебна пшеница, предназначени конкретно за региона на Добруджа и отличаващи се с изключително добро фитосанитарно състояние. Въпреки засушаването и липсата на дъжд вече втори месец, опитните парцели са в отлично състояние. Първите два ранни сорта на полето са пшеницата Джудже Феликс и високодобивният Атлон. Това е може би сорта, който се представя изключително добре, с много голяма пластичност във всички региони на страната. Нямаме лоши резултати от Атлон и нямаме недоволни фермери от Атлон. Много сухоустойчив сорт, дори в сухите години преди 3 години даде страхотни резултати, може би най-добрите от всички останали, които по един или друг начин бяха повлияни от сушата. В същото време изключително качество, тук говорим за елитна пшеница. Новият сорт Атракцион успешно конкурира и надминава утвърдения вече Атлон. Заедно с Жокер, трите сорта образуват челната тройка при пшениците на Ръпул, даващи резултати над 1 тон от декар. Жокера първо винаги можем да го познаем на полето заради типичния сиво-син цвят, който идва от стабилния восъчен налеп на сорта. Това пък подпомага за допълнителната сухоустойчивост на сорта, защото задържа транспирацията, изпарението на вода от самите растения. Много едър клас, много висока маса на 1000 семена, много зърна в клашче, изключително плодовит сорт, така да го нарека. Общо взето, Жокера е един от сортовите, при които регистрираме 9, 10, че до 11 равностойни плодородни братя. Трублион и Румур са двете нови предложения на полето, които са селектирани в Южна Франция и са предназначени за региони с засушаване, високи летни температури и суховеи. Миналата и по-миналата година ги имахме в нашите скрининг опити, откъдето ги избрахме като най-високо добивните. Затова сега сме ги сложили в демонстрационните опити, да можем да ги покажем на хората. И аз съм сигурна, че резултатите ще се затвърдат и още тази година ще разпространим сортовете и на масови полета, защото наистина са много сухоустойчиви, с много висок добив и на места дори мисля, че ще бъдат предпочитани в сравнение с Жокерията. Два сорта ечемик видяха земеделските стопани на демонстрационното поле край село Писарево. Хенриет е известен, добре познат навсякъде. Мисля, че няма някой, който да не е убеден в качествата. Мога да кажа съвсем смело и откровено, че Суелен е по-добрия от Хенриет. По-нов е, разбира се, от миналата година го имаме в опитите. Миналата година дори имаме и на фермерски полета с много добри резултати. И тук гоним тон от декар. И най-важното, което е за ечемика Суелен, е изключително устойчив на полягане. За желаещите да отглеждат Тритикале, фирма Ръпул предлага два сорта – Тулус и Су Агендус. Предназначени са за биогаз и за фураж.